добра среща, приятели! Лято е! Началото на август! Надявам се, че в този момент всички вие сте в добро здраве и в добро разположение на духа. За много от нас това лято е различно в много отношения. Знаете, епидемиологичната обстановка в цял свят промени живота на мнозина от нас, но не и отношението ни към традициите. Тях като че ли чувстваме още по-ценни и още по-свидни в тежки времена. Защото именно в традициите човек намира себе си и онази опора, която да му даде смисъл и посока. И така, за кои традиции ще стане дума днес в фолклорна трапеза? За тези свързани с Богородичния пост. Той започва на 1 август в така наречения Макавееви дни и продължава до 14 август. На 15 август, знаете, е Успение Богородично. Какви са правилата на поста, как протича той и с какво е по-различен от останалите периоди на пости през годината? Отговорите на тези въпроси ще дадем днес в рамките на предаването. Освен за поста, днес в фолклорна трапеза ще стане дума и за трапезата в деня на Голяма Богородица, 15 август. Сега е време да стартираме с първото музикално изпълнение в това издание на фолклорна трапеза. Thank you.
тема на фолклорна трапеза са Богородичните пости. В началото на днешната ни среща вече уточнихме техния период, а именно от 1 до 14 август. Това са две седмици, в които посветените на поста спазват строги правила. Много от тези правила важат и за останалите периоди на пости през годината. Общо дните на пост по календар са 200. Затова може би е добре да си припомним какво всъщност представляват постите и в какво е техния смисъл. Постите са време за размисъл, за осмислене на живота, преоценка на свършеното. Време да се покае човек за лошите си постъпки, да потърси нов път към възвишеното и към себе си. Те в никакъв случай не са само механично лишаване от определен вид храна и напитки. Същността и предназначението на поста в православната църква са били предмет на анализиране и обсъждане през цялата история на църквата. Никога не са били оспорвани Божиите повели за смисъла на поста, а именно за възпитаване на послушание и въздържание. Като се уповават на свещеното писание и установената църковна традиция, за повечето свети отци постът е основа на всички добродетели. Чрез него се запазва чистотата на ума и сърцето. Църквата е постановила спазването на 4 продължителни поста. Великият пост, наричан още Света Чередесетница, Петров пост от първата неделя след Петдесетница до 29 юни, Богородичен пост от 1 до 14 август и Рождественски пост от 15 ноември до 24 декември. Освен това, за постни се определят всяка сряда и петък в дните 5 януари срещу Богоявление, 14 септември Кръстов ден и 29 август отсичане главата на Свети Йоан Кръстител. По отношение на поста в сряда и петък той се свързва с важни събития от земния живот на Господ Исус Христос. Срядата по причина на съставения от юдеите съвет за предаването му, а петъка, понеже той е пострадал заради нас. Но църквата е установила и периоди в годината, през които се разрешава да не се спазва еднодневният пост в сряда и петък. Обикновено това са седмиците преди многодневен пост или след него. Изброявам. През рождественските празници от 25 декември до 4 януари общо 11 дни. Неделя на Митария и Фарисея 2 седмици преди Великия пост. Седмицата преди Великия пост, която започва след местни заговезни и завършва с сирни заговезни. През цялата седмица се разрешава консумацията на яйца, риба и млечни продукти, но вече без месо. Светлата седмица след Великден, седмицата след Петдесетница, преди Петровия пост. След всичко изброено до тук, непременно искам да акцентирам върху избора на начина на постене за всеки от нас. Този избор трябва да се съобрази с възрастта на мирянина, както и с неговите настоящи и хронични заболявания. Винаги се съветвайте с изповедника и лекаря си. Hey!
така, сега следва фолклорна трапеза да продължи с правилата на двуседмичния Богородичен пост. Припомням, той е утвърден от църковната традиция в чест на Успение на Пресвета Богородица 15 август. На 31 юли са Богородични заговезни и се заговява от месо и млечни продукти. Богородичният пост е най-строг в понеделник, сряда и петък. В тези дни църквата препоръчва консумацията само на сурови плодове и сухоежбина. Във вторник и четвъртък са разрешени варени без олио или масло госби, а в събота и неделя се допуска приготвянето на храна с растително масло, олио и зехтин и вино. На Преображение Господне 6 август се разрешава риба. А ако Успение Богородично се падне в сряда или петък, също се консумира риба. Прави уточнението, че по строгостта на въздържането от храна Богородичният пост е по-лек от Великденския, но е по-строг от Петровите и Коледните пости. Свързан е изключително с почитта, любовта и надеждата на православните към Пресветата Майка. Днес в фолклорна трапеза говорим за постите, като поставяме акцент върху Богородичните. Ето защо е крайно време да ви предложим една рецепта на ястие, което бихте могли, ако разбира се ви хареса, да включите в менюто си, но внимание, след 14-дневния пост. И така, рецептата, която избрахме е без месо и включва много зеленчуци, 8 на брой, плюс 5 вида подправки, но и кисело мляко, сирене и яйца, а те, както знаете, не се консумират по време на пости. Все пак, ако рецептата ви хареса, може да се приготвяте и по време на пости, но без последните три продукта. Така че, ето нашето лятно предложение към вас. Вие решете в какъв вариант ще използвате тази рецепта от село Драгижево. Как се казвате вие? Нека първо да се представите. Казвам се Мария Коева, на 68 години съм. И всички продукти са произведени от моята лична градина, от мен. Радвам се да го чуя това. Да, и с помощта на семейството, разбира се. И съм много доволна от продукцията тая година. И ще направим и сега, дано всичко мини точно. Нека да кажем първо какви продукти точно. От картофи, теквички, лук, чушка, морков. Люта чушка ли? Не. Домашна чушка. Сладка, червена по възможност.
домат, домашен, риган, сирени, магданоси копърче на вкус и за ливката една кофичка мляко с две яйца, която ще за накрая вече се прави заливката. Виждам, че до някъде сте стигнали. Имаме предварителна подготовка. Да. Тук са картофите и тиквичките. Картофите и тиквичките. Колко са? Колко са тук? 600 до 700 грама картофи и две тиквички, средно големи. Аз мисля, че тук могат да излязат спокойно 6 или 8 порции. 6 порции излизат достатъчни, да, за една. Малко по-наедро са нарязани картофите, не както за обикновената мусака. Да, малко по-наедро се режат. Може и дремничко, нали, да стане по-бързо, но така съм нарязала сега, малко по-едрички. И какво ще се случва? Сега ще направим и ще задушим първо зарзавата. И след това ще сложим и тиквичките, картофите да ги задушим. Слагаме първо тигана на котлона. Да. И още малко мазненка да сложим. Олио да покрие дъното. Да, да, точно. Да покрие дъното. И сега като загрее мазнината, ще сложим и пресния зарзават. Лука, една главичка. Една главичка лук е морков средно голям. Чушка средно голяма, по възможност червена да е. И накрая се слага и нарязан домат. И даже може и настърган да е. Домата по правило винаги накрая. Да, да. Тая мусака се я готвим и в седмицата поне един път. Цялото семейство я харесват и един с апетит. За лятото и особено есента е доста подходяща. Обязателно есента я правим по-обилно с зарзават, по-малко картофки и тиквички. А случвало ли се да добавяте още нещо, примерно патладжан или някакъв корен? Може да се добави патладжан, пак на купчета нарязан. Сирени се слага помежду двата блата. Въпрос на вкус. Въпрос на вкус, да, наистина. Въпрос на вкус могат да се сложат всякакви зарзавади видове, но... Вие така си я обичате и така си я готвите? Ми, да. Сол, червен пипер, черпипер, риган. Това са подправките, които са основни за вкуса на мусаката. Няма да се готвят до пълна готовност сега, защото после вероятно и във фурната ще сложите. Да, да, сега всичко се задушава и след като всичко се задуши, се сложат подправките за вкусяване, се слага да се изпече, залива се с сок, може зеленчуков бульон, може ако някои обичат, нали, пилишко бульон, зависи от вкуса на домакинята. И като се изпече, се прави тогава заливката на... Както се готвя и мусаката, да. Да, мусака. Пресният зарзават дава винаги много хубав вкус, защото може би всички витамини са вече в тигана и не се загубва. Вероятно може да се консумира и студена, защото е зеленчукова, или? Да, може и студена да се консумира, може и топла да се поднесе, зависи кой как я обича.
време е да добавите домата? Време е след като се задуши зарзавата, ако не се е малко по-твърд. И сега ще поставим и доматките и те да се запършат. Тук колко домат има? Тук има един домат, средно голям домат. Може и настърган, може и нарязан, но предпочитаме да е нарязан. Да се усеща вкуса. Усеща вкуса на домата. И отново оставяме да покъкри. Оставяме вече да покъкри домата и да се пусне соса. И след това ще добавим вече теквичките. И те да се задушат малко така с зарзавата. И след това ще сложим и сиренцето. Стъпка по стъпка стигнахме до момента, в който да добавите картофите и тиквичките. Сега ще добавим и тиквичките и картофите за минутка да се задушат. И тогава ще ги върнем отново в тавата. Всичко се събра. Благополучно се събра всичко. Сега ще го разбъркаме леко-леко и ще сложим и другите подправки. Магданоз, риган, една лъжичка, копърче, черпипе. И тогава ще сложим и сиренцето помежду двете планки на смесата и ще го сложим да се потече. Мириши вече на вкусно. Да, зеленчуците се усещат. Зеленчуците се усещат и вкуса на тиквичките. Аромат са носли. Добър поне за сега. Домата, чушката и моркова дават добър цвят. Добър цвят. Не добавяте червен пипер? Може да се добави, но в момента нямам. Ами вече е готово за тавата. Сега ще сложим и сол. Чери пипер. Пипер на вкус пак. Така. Една лъжичка риган, чайна лъжичка суров, сух. Който готви често такава мусака, знае точните пропорции. Да. Сага се 2-3 скелетки чесън. Пуснах да кажа, за 2-3 скелетки чесън се прави. Сега ще сложим магданоса и копъра. И вече е готово да го приготвим, да го сипвам и в тавата за печене. Вече всичко е готово. Сега половината количество. Половината количество ще го сипим и в тавата и ще сложим по средата на трошено сиренце. Сиренето също по желание, като количество. Да, като количество. Някой може да обича повече. Ние го обичаме сиренето, така на по-едричко, да се усеща после.
като се консумира. И сега ще сложим втората част от плънката. Ще залеем с бульона. Това е зеленчуков бульон, нали? В момента това е зеленчуков бульон, защото зеленчукова е мусаката. В него има сол, така че трябва да се внимава. Да. Затова по-малко се слага сол в самото готвене. Да, самото задушаване на зарзавата. И в това, и във фурната сега. Сега вече и във фурната следва да поставим. Засичали ли сте колко време ще е необходимо? Някъде половин час трябва да се запече. Госпожо Коева, предложихте, докато се пече мусаката, да подготвите заливката. Какви продукти включва тя? В заливката една кофичка кисело мляко и две яйца. Се разбиват еднородна смес да стане. И като стане мусаката готова, се залива с тая заливка. И тук да уточним, не слагате нито сол, нито подправки, нито олио, нищо. Не слагам в това, само мляко и яйца. Някой добавят и малко брашно? Тук няма да присъства. Слагам брашно, защото картофа си има достатъчно. Преди мусаката да е напълно изпечена, се поставя заливката, нали така? Да, заливката се постави сега за 7-8 минути и ще бъде вече готова мусаката за консумация. Сега ще сложим и вече добива вид на мусака. Да. Наистина добива вид на мусака и сега трябва да стане на михурчета от заливката. И тогава вече ще е готово. Връщаме във фурната. И отново връщаме във фурната. Нашата мусака е готова. Сега остава да видим само как изглежда във вътрешността си. Затова помолих нашата домакиня днес да на сервира една порция. Доволна ли сте от вида? Така ли трябва да изглежда? Да, точно така трябва да изглежда. И ухае на приятно. Има си всичко тази мусака. Да, мусаката изглежда превъзходна.
представете я тук. Благодаря ви за положените усилия. Бъдете жива и здрава. Бъдете живи и здрави и ви. И се радвам, че ви гостувах и се постарах да направя това, което консумираме вкъщи и сме доволни от продукцията, която сме произвели. Уважаеми зрители, вие имайте готовност да се запишете рецептата, както в началото започнах, тя е доста дълга. Зеленчукова мусака. Необходими продукти за 6 порции. Картофи 800 грама, нарязани на купчета. Тиквички 2 броя, нарязани на купчета. Лук 2 глави. Моркови 3-4 броя. Чушки 2 броя. Домати 2 броя. Чесън 2-3 скилитки. Магданоз, половин връзка, сол на вкус, риган, една чайна лъжичка сух, черен пипер на вкус, червен пипер, половин чайна лъжичка, натрошено краве сирене, една чайна чаша, кисело мляко, една кофичка. Цела Себър, Слънчев бряг, Поморие, Свети Влас и Бургас ви очаква. Заповядайте и запишете имената си в конкурсните и съпътстващите програми на 10-то юбилейно издание на Световния шампионат по фолклор World Folk. От 20 до 30 август 2020 година в едни от най-живописните български черноморски селища, хиляди участници от цял свят, от различни континенти и държави, етноси и религии, наследници на древни култури и носители на националните си фолклорни ценности ще дадат своя принос за съхраняването на културната памет на човечеството. Добре дошли! В преградката на Странджа планина и на брега на Черно море. Добре дошли и дайте своя принос за запазването и разпространяването на фолклорното наследство. 17-то издание на Черноморски събор Еврофолк ще се проведе от 2 до 7 септември 2020 година в Царево и Китен. Съборът е със състезателен характер, част от музикални празници Еврофолк и с ежегодно участие на хиляди певци, танцори и музиканти от стотици български чуждестранни фолклорни състави. Заповядайте и нека заедно да запазим жива родовата памет.
стигнахме и до тази част на фолклорна трапеза, в която ще ви запознаем и с празничната трапеза, която по традиция трябва да приготвите в деня на Голяма Богородица, 15 август. И така, след като постите вече са приключили, за празничния ден се приготвят курбан, прясна питка, пилешка каша, варено жито, царевица, тиква, диня и грозде. От изброеното до тук ние ще поставим акцент върху едно от ястията. Следва да видите как в село Овчарци приготвят курбан. Гостоприемен е вашия край. Няма да крия, че нашият екип е имал възможност да се радва на вашето гостоприемство. Господин Кацарски, откъде тази широка душа, тези добри хора, толкова много тук в Овчарци? Поначало хората от Овчарци са добри, весели, настроени са, готват много хубави гозби, приемат много гости, хранят ги и така се веселят и правят тържествата да са по-весели, по-хубави. Да, дружно се веселите, заедно и работите, всичко заедно. Заедно работиме, заедно правиме курбаните, заедно се веселиме, заедно пееме, всичко заедно правиме. Предстои да представите втората рецепта днес в фолклорна трапеза, именно курбана. Случаят е Богородичния празник, Голяма Богородица. Да, Голяма Богородица или Успение на Пресвета Богородица. На 15 август се прави много голем курбан в Овчарци. Колят се около 30 овце, крава. Много продукти се събират от самото население. Правят се по 30 казана курбан. И още от сутрината, даже предния ден, започва подготовката за курбана, или така наречения овчарченски курбан, за в чест на Успението на Пресвета Богородица, на Майката Божия. Месото се приготвя, дроби се месото на по-малки мръвки, за да има за всеки да му се сложи в паничката там, в котлето, в кофичката. Събира се кромит, събират се други продукти, събира се магданоз, моркови, чушки, домати. Кой е майстора на курбана в Овчарци? Имате ли отговорник? В Овчарци преди години си имаше един майстор, Васил Пешев се казваше, много хубав курбан правеше. Сега вече той си отиде от този свят, лека му пръс, но сега други по-млади се заемаха с направата на курбана. Това е Огнян Лесичков, Иван Гини, но дощази по-млади момчета всека година правят много вкусен курбан за Света Богородица. Защото много хора се събират и много голема веселба става. Там се събират хора от цялата югозападна България. Няколко думи за месото. Вие поехте задачата да надробите, както се изразявате в Овчарци, това месо. Какво е то? Какъв е неговия произход? Има ли някаква предварителна обработка там? Значи, коле се пресно месо овче, реже се наситно и се слага в казана добри. Да демонстрираме. Това е всъщност първата част от приготвянето на рецептата. След нарязването на месото, какво трябва да направим? След нарязването се поставя в казана, за да ври, и след това се отпенва, след като заври месото, и се слагат малко моркови, малко сол, малко кромит, подправки с миндух, шарена, сол, магданоз. Готови сме и стигнахме до етапа, в който ще слагаме месото в тенджерата. Отиваме до котлона. Чакаме месото да заври. С вас можем да подготвим зеленчуците, които ще влязат в тази курбан чорба. Нали така се нарича? Да. Значи това са, резът са моркови, реже се кромит. След това се подготвя тук джоджан
Най-важното в самия курбан, за да не мирише на лой, се слага и чаша ракия. Това е интересно допълнение. Да. И сега може да се покаже, нали, как трябва да се нарежат морковите на парченца. И лука. И лука, да. Наред с морковите и крумите трябва да се нарежат. Манджа без крумит не е манджа. Цяла дружина сме, затова можем да работим заедно, да демонстрираме за нашите зрители. Курбана мъжка работа ли е? С него предимно мъжете ли се занимават? Еми, по принцип мъжете се занимават, докато жените ги използваме малко за по-деликатна работа, за измиване на съдове, за почистване на, нали, на самите зеленчуци, продуктите, дето се слагат. Слага се и така наречения гювеч в самия курбан, за да може да бъде още по-хубав и по-вкусен. По-остана от приготвянето на курбана? Значи, за сега остана приготвянето на курбан да се нарече магданоса и да се сложи в казана и да уври. А магданоса е последното, което се слага, така ли? Да, да. Най-накрая. Да, добре, как го нарязвате на едро, на ситно, има ли значение? Е, по-ситно да е по-добре се, по-бързо ти уври. Сигурно има много магданоз по вашите градини. Има, дал Господ, има, ражда се и постоянно във всеки една манджа като да се сложи. Това е много хубава да, зелена придобивка за едно, всяко едно семейство, което, нали, използва и просто придава добър аромат. Плодородна ли е земята на овчарци? Имате ли големи градини, много зеленчуци? Ими големи градини, и зеленчуци, и картофи много се раждат. Просто всекакъв вид зеленчук там се ражда. Има и много вода, която също е от големо значение за проливане на самите обработваеми площи. Откъде идва водата? Ими тя идва от Дрила по една, там отгоре по един канал е хванана и просто е в достатъчно количество вода, която няма проблеми при напояване на самите почви при обработката. Събрали сме се около печката, където вече ври курбана. Поставихме местото и чакаме да го отпени. Да. Започва отпенването на курбана, да се отпени и след това ще сложим солта. Сега какво следва? Сега да сложи солта, да ври със солта. Сега сложи ракият, да не мирише на... Това количество около 100 мл. Да, около 100 мл ракия, да не мирише на лой, понеже месото е овче и мирише на лой, така по-приятна миризма. Сега слагаме крумида и морковите. Тази курбан чорба не се застроева, не се слага фиде. Не се застроева, не се слага фиде, не се... В овчарци само това месо, чушки, домати, кромит, моркови и това е. Сега и колко време ще ври? Сега трябва да поври, да се малко поизвари така месото и след това се слага, нали, доматите се слагат. Да, ще снимаме и това. Изчакваме. Да, изчакваме. Сговорна дружина, планина повдига, какво остава за един курбан? Та, какво остана да добавим? Остава за курбана да сложиме доматите. Доматите, но има и пипер вътре. Да, но той е стерилизиран. Пипер е вече готов. Малко му трябва. Колко време? Малко, но колко? Некъде около половин час е готов. Червен пипер ще сложат колко от него? Две лъжици червен пипер за по-добър вкус. И по-добре ще изглежда. Да, и по-добре ще изглежда. Червена. И смин дух. Около
около две лъжи в Исминдух. Сега ще изчакаме. Сега да изчакаме да се уври и е готов курбана за сервиране. Активно ври курбана. Това е последния етап. Това е последния етап от подправките. Това е магданоз. И сега чакаме още малко да се уври и е готов курбана за сервиране. Господин Кацарски, на финала сме на приготвянето на курбана. Вече е завършен. След малко ще покажем готовата порция на нашите зрители. Да кажем и по какви случаи се прави курбана и за какво се прави. Курбана се прави, принася се жертвоприношение на светията, чийто празник се празнува. Освен това, курбана се прави за здраве, за спасение на всички вярващи, на всички, които вкусват от този курбан, да се спасат от грехове, от много неща, за здраве и за спасение. Курбан. Необходими продукти. 6 литра вода. 3 кг овче месо. 1 кг кормитлук. 1,5 кг чушки. 1,5 кг домати. 500 грама моркови. 1 пакет масло. 300 мл олио. Сол на вкус. Около 3 супени лъжици. 3 супени лъжици червен пипер. 2 супени лъжици сминдух. 2 връзки магданоз.
финалната права сме, уважаеми зрители. Днешното предаване посветихме на Богородичния пост и на трапезата в деня на Голяма Богородица, 15 август. Нека Светата Майка ви закриля, вас и вашите деца. Довиждане до следващата седмица, когато ни предстои нова среща с българските музикални и кулинарни традиции. До скоро, до след 7 дни, приятели!